награден с по един мобилен телефон. Така че Димитър Димитров, Димитър Дончев Димитров и Петър Маринов да слизат бързо при момичета на Глобо, защото ако не слязат, на тяхно място ще вкараме трима произволни участника от публиката, които ще имат възможност да спечелят мобилен телефон, фанелка, шалче и мисля, че това е достатъчно. Между време се връщаме на терена, където е увеличен номер води с 9 точки срещу отбора на гостите 39-30. Oh!
Константин Колев. Таймо Евро из Черноморе. Секунди и половина до края на втората четвърт, 12 секунди и половина до атракцията на полувремето, в която ще се срещат отбора на Глобо и отбора на Фрок, Фрок Мобайл. Зеленият отбор естествено ще бъде отбора на шапките, а другият отбор в бяло ще бъде отбора на Глобо. Кой ли отбор ще спечели по един мобилен телефон? Можете вече да се придвижвате насам, защото ще ви бъде трудно да излезете от тези страхотни светлинни реклами на Глобо. Внимателно с кабелите да не се препънете, да няма контузени играчи преди началото на тази толкова важна и съдбоносна за публиката баскетболна среща. Среща един до друг. Така. Липсва ни един зелен играч. Хайде бързо един журналист от гидката на варенски журналисти. Бързо отдаде при мен. Бързо. Сванай половера. Ще трябва да облечеш екип. Как е твоето име?